Част от тротуара по улица Захари Стоянов на кръстовището с улица Тодор Балина в Велико Търново пропада, видя екип на Видеосат. На места пропастта е изяла толкова голяма част от настилката, че по нея може да премине единствено един човек и то при опасност от падане в страни. Повече от година на това място тротуара пропада. В непосредствена близост е до стадион Ивайло и до училището Природо-математическата гимназия в Велико Търново, една от най-големите гимназии в старата столица. Бих казал, че и тротуара дори е опасен. На места е толкова стеснен, че може да мине единствено и само един човек. Майка с количка или с деца няма как да премине. В образувалата се дупка след пропадането на част от улицата, граждани започнали да се изхвърлят и буклуците, което довело до нерегламентирано сметище. Да, погледнете вижте върху до какво преминавате. Харесва ли тая гледка? Не. Става ли сте свидетел на такива гледки често? Не, за първ път сте става. Да. Вие какво смятате за това? Смятам, че не бива буклуци в центъра на града. Сигнализирахме в общината, откъдето предстои да бъде направена проверка.